Never reteam ti me amos. Да не се страхуваме от разнообразието. Мотото на Нов български университет. Мястото, където започнах своето образование и дългото си пътуване. Довърших го в Америка. Мястото на разнообразието. Там потънах в море от разнообразие. Добре, че в Нов български ме бяха научили да не се страхувам от него, защото иначе сигурно щях да потъна. Университетът на Мисури в Колумбия е известен с две неща. Колоните, които са единственото останало нещо след пожар в старата библиотека преди много години, и училището по журналистика, което се смята за най-доброто в Америка и света. Уникалното за това училище е, че то съчетава традиции с новации и постоянно се развива и разраства. Друго, с което се слави училището по журналистика, е известният Мисури метод. Отивам да разбера какво точно представлява той. Отивам на час по мултимедийна журналистика. Този предмет се състои от 3 лекции всяка седмица. Една от лекциите е теория, а другите 2 – практика. С хубавата българска дума може да ги наречем workshop. В този час трябва да представим какво сме направили по нашия проект по мултимедийна журналистика, който беше да изготвим самостоятелен уебсайт. Тук една група представя своя проект за група в университета, която се занимава с това да спаси африканчетата в Малауи. Тази добра кауза е подкрепена от много ученици. Как правят това? Събират пари с родео. Как се казва групата? Мизо за Малауи. Мизо всъщност е името на университета, известно сред учениците. Да, американците обичат да помагат по техен си начин. Students each took turns at attempting to stay glued to the bucking machine for as long as possible. It was all smiles and laughter, even with rain pouring outside, as students came together to support Mizzou. Дори да не са сигурни къде е Малауи, те са напълно готови да направят каквото и родео трябва, за да съберат пари за обувки за малките африканчета, които най-вероятно обичат да ходят боси. И това е нашият инструктор. Казва се Сали. Тя е само на 29 години и се занимава професионално с фотожурналистика. Завършила е същото училище. Тя води workshopите, или иначе казано е асистент, и винаги е много положителна в оценките си. Сигурна е, че по този начин мотивира студентите. Колкото повече карти, графики и нови технологии са използвани в вебсайта, толкова по-добре. Всяко едно такова нещо, като карта, например, носи 10 бонус точки. Задължително трябва да има и страница, където се представяш. Трябва да се подхожда професионално. Моята група си избра тема, посветена на жени, които нямат коса, но въпреки това са много сексапилни и красиви. Добре, стига съм си губила времето в този час. Отивам да практикувам Мизури метода и да търся интересни неща, които да снимам и да развивам в материал. Нека ви разхода малко из кампуса. Всичко е там. Жилищата, местата, където ядеш, местата, в които ходиш на лекции, спортния комплекс, учебния център.
абсолютно всичко. Нещо като малък град в града. Чувстваш се, сякаш си в едно голямо семейство. Всички са приятелски настроени и носят цветовете на университета. Жълто и черно. Разнообразието е голямо в този кампус, но както в Нов български са ме учили, не трябва да се бим от разнообразието. Постоянно се случват какви ли неинтересни неща. Няма как да ти стане скучно. И ето как университета си привлича повече студенти. Още откакто са в гимназията, така да се каже, ги зарибяват. Водят ги с кампусите, показват им, дават им да правят разни забавни неща, като например да извикат химна на университета в така наречения Speaking Circle, където всеки може да прави каквото си иска. M-I-Z-Z-O-U! Кампус има страхотна природа. Винаги е зелено, красиво, свежо, ведро. Не абсолютно винаги. Има и сняг. И да не забравя, най-важното е, че е пълно с катерички, но не са много дружелюбни. Тези щуроти всъщност са част от филмовия фестивал True False или Вярно грешно, един много известен филмов фестивал за документално кино. Докато доброволците настаняват хората, има кой да се грижи за тяхното забавление. Оказа се, че един от музикантите е мой бивш професор по антропология на Карибския океан. И като всеки професор по антропология на Карибския океан, той свири на африкански инструмент. Да, Америка е много шарена страна. Затова трябва да се обърне внимание на разнообразието. Това всъщност е най-хубавото и най-сладкото нещо, което научих от Америка. Защо да се страхуваме от разнообразието? То е навсякъде около нас. Мъже и жени сме толкова различни, а живеем в един свят. Има професии, които се знаят като мъжки и за едни жени е по-трудно. Точно на това беше посветен и един от филмите на фестивала. Той е на режисьорът Кърт Колди, който е бил номиниран дори за Оскар и за награда Еми. Филма се казва "Невидими войни" и се разказва за жените в американската армия. Аз съм тук в университета на Мисури и съм на конференция на тема "Взаимодействието между документалното кино и журналистиката". Току-що завърши нашата част, посветена на сексуалното насилие във военните сили. Това е темата на моят филм. Това е най-интересната дискусия, от когато филм излезе преди една година. Той излезе на филмовия фестивал Sundance. Филмът беше много успешен като изкуство, по начина, по който го разбирам аз, защото наистина докосна хората, но в същото време беше много успешно и като защита, защото той помогна да се предизвика много драматична промяна в политиката, може би много по-драматична
промяна от всеки друг документален филм в историята на американското кино. Не искам да преувеличавам толкова далече да отивам, но със сигурност последните 10 години спокойно мога да кажа така. Тази тема беше толкова неотразявана. Никога не бях срещал тема, която е толкова пренебрегвана като тази. До някъде и точно за това филма предизвика експлозия в публичното пространство. Навсякъде всичко гръмна, защото толкова хора не повярваха, че този проблем съществува. Те не знаеха за него. Филмът ми беше много убедителен и достоверен и когато хората вече го видяха, нямаше дебат дали наистина жените във войните са толкова унизявани и наистина има толкова много сексуални злоупотреби във военните жени. Филма натисна Конгреса, администрацията и военните да направят промени, защото всички те носят отговорност. Това жените във военните сили да се чувстват добре и да са равноправни и да видят, че над 20 000 жени годишно са изнасилвани и нищо не се прави, това ги накара да прокарат много промени в това отношение. Добре, нека помисля. Това, което искам да кажа на младите български журналисти и бъдещи режисьори на документални филми е: намерете тема, която ви интересува и намирайте винаги начин да я отразите, какъвто и да е начин, колкото и да е трудно. Никога не се притеснявайте от личните заплахи. Повярвайте ми, страха ни спира много повече, отколкото реалната заплаха и трудностите. Затова с две думи. Преодолейте страха си, опълчете му се, излезте навън с камера и микрофон и се захванете с тема, която е важна за вас, интересна ви е и е значима за обществото. Здраво, продължително работете върху нея и пак продължавайте, докато не стане. Няма как да не послушам неговия съвет. Ето, че отивам да търся нещо, което ми е интересно и според мен е много важно. Това е темата за ЛГБТ хората. Лесбийки, геове, бисексуални и транссексуални. Отивам в ресурсния център, за да видя какво представлява той. Напомня ми на едно уютно холче. Хората са много усмихнати, приятелски настроени и не се притесняват от това, което... А кои всъщност са те? Срещам се с Алехандро, който работи там. Той е от мексикански произход, има си сериозна приятелка и много давна се занимава с ЛГБТ темата. Той е главен отговорник на центъра и се занимава с какво ли не е свързано с него. Ето какво ми сподели самият той. Ако трябва да се опиша, на първо място бих поставил това, че съм от мексикански произход, мексикански американец съм, застъпник съм за ЛГБТ равноправието, боря се за социална справедливост, социален активист съм и също така съм футболен фанатик. Алехандро съчетава любовта си към футбола и към социалната справедливост много добре. Когато не е в центъра, той е на терена, но не играе, а се грижи и за футболния отбор на университета, който е само женски. В Америка футбола не е това, което ние си представяме. Но защо човек като него, мъжкар и хетеросексуален, толкова се вълнува от гей тематиката? Мисля, че равноправието е много важно, без значение дали се определяш като гей или лесбийка или транссексуален или въобще генерално се интересуваш от тази тема. Всеки път, когато правителството ограничи правото на някаква група хора, това представлява опасност за останалата част от обществото. Затова е важно да се застъпиш за равни права на абсолютно всички. Повечето от нашите събития са образователни и такива неща, но мисля, че най-важното е да има място, където хората да празнуват своята идентичност и това да се приемат такива каквито са, ако щеш, може и така да го наречем. Април е нашият Pride Month или месец на гордостта. На национално ниво това е юни обикновено. Това е световния месец на ЛГБТ общността Pride Month.
но учениците ги няма в кампуса, когато е юни, затова ние си го правим през април. През април целия месец имаме много събития и заедно празнуваме и се забавляваме. Главните ни събития са Pride парада, където се разхождаме из кампуса, имаме бал в Лилаво, там се забавляваме, хапваме си. Имаме, разбира се, нашето драг шоу. С две думи, това е страхотно шоу. И аз препоръчвам всички да отидат, защото е много забавно. Окуражавам ви да отидете. След като Алехандро ме окуражи да отида на драг шоуто, аз го направих. Аз знам, че драг всъщност е човек, който се прави на някой другия пол. Това съм го виждала по филмите, по заведенията. Тези нямат ли си заведения за такива неща? Защо пък шоу ще правят? Така си знаех. Момичета облечени като момчета и момчета като момичета танцуват. Но нещо не разбирам. Затова се срещнах с някои от участниците. Ти защо участваш в това шоу? Защото искам хората да се забавляват. Искам да видят колко съм уверена и артистична и да го усетят от мен на сцената. Искам те да си изкарат добре, да ги забавлявам. Затова съм тук тази вечер. Ти защо си тук? Аз ли? Аз съм тук, защото ми харесва това шоу. Драг шоуто разбива бариерите на пола и може да вземеш мъжкар или много женствено момиче и да ги превърнеш в нещо, което не са и съвсем друга светлина да ги видиш. Напълно разбиваме ограниченията на пола, много е забавно. Защо е важно? Важно е, защото трябва да си припомним, че нашето общество ни ограничава. Имаме граници наложени от него. Мъж, жена. В драг шоуто се разбиват тези граници. Има свобода да бъдеш каквото си искаш. И докато за едни април е месецът, когато празнуват идентичността си и е така наречения месец на гордостта, за други април е месецът, когато идва новата година и празнуват настъпването на новата година. Много шарен свят, нали? Ето, че вече съм на тайландското парти за посрещане на нова година през април. В Тайланд партито за нова година не е като партито за нова година навсякъде по света. Няма шампански и фойерверки. Този празник се нарича Фестивал на водата. Продължава една седмица и се празнува из цял Тайланд. Много е важен. Честването му е отбелязано с много танци, музика, забавление, веселие. Аз и мой колега отидохме, за да се срещнем с председателката на тая асоциацията в университета, за да ни разкаже повече. Ти какво мислиш за събитието? Получи се много добре. Всички много се радват на нашата храна, музика и на страхотната ни тайландска декорация. Добре, по сценария. Кажи ми за някой, който като мен никога не е бил на такова събитие, какво искате да науча аз за тай културата? Нашата храна, искаме да покажем защо тайландската храна е най-хубава по целия свят. Също така нашата култура и различни хубави места в Тайланд. Ако някой се интересува да дойде да ги посети, искаме да ги покажем на хората. В Тайланд ние празнуваме 3 дни нова година на 13, 14 и 15 април. И това са най-горещите дни в годината, затова ние използваме вода, за да се охладим и затова се нарича Фестивал на водата. По-възрастните хора дават благословия на по-младите с вода. Това е Алфред Кокс или просто Алфи. Той беше мой колега. С него много се забавлява. Освен страхотното интервю, което направи с това момиче, той е правил много други. Сега обаче идва време на интервюто на интервюращия. Искам да знам повече за това какво е да си млад афроамериканец и какво се е променило за афроамериканците през очите на Алфи. Ти имаш тениска на Мартин Лутер Кинг. Да, имам. Много я харесвам. Тя очевидно е много важна част от моята история. Този човек е важна част и просто си я харесвам.
Мислиш ли, че нещата много са се променили за афроамериканците от времето на Мартин Лутер Кинг? О, да, мисля определено, че са се променили. Самия факт, че аз самата афроамериканец, който може да седи тук в този университет, който има история на расизъм. Каква е историята на расизъм в този университет? Просто обикновените неща, които чуваш навсякъде. Просто негативни неща за афроамериканци. Не е имало тук такива. От преди няколко години имаше един инцидент в едно от общежитията Хач. Разкажи ми повече за този инцидент. За какво казваш? За този инцидент в Хач Хол, както се нарича. Някой беше направил флайер, брошура беше направил, която казваше лоши неща за афроамериканците, негативни неща. И този човек, който беше направил, беше открит и наказанието му беше да напусне университет. Мислиш ли, че се е променило представянето на афроамериканците в медиите? До някъде. Може да кажеш, че до някъде се е променило, но все пак все още виждаш повече негативни новини за черните хора, отколкото позитивни. Ти какво искаш да се промени? Това, което аз искам да се промени, е да има повече обективни новини, не чак толкова субективни, колкото сега. Имам предвид, че аз ако бях в радиостанция или в телевизия, аз щях да правя повече позитивни новини за афроамериканците и за белите. Имаш ли някакви истории на твоите родители, баби и дядовци, по-различни от твоите? Точни истории не. Моите баби и дядовци никога не са ми обяснявали с детайли за расизма, но всички знаем, че го имало. Аз знам, че го имало. Аз имам баба и дядо на 92 години. Те цели си живот са живяли тук и в Америка и знам, че имало расизъм. Истории не са ли ти разказвали? Не, точни истории не, но винаги са ми казвали да заставам за себе си, да се боря за себе си и да не си мисля, че съм нещо по-малко от другите заради цвета на кожата си. Чувстваш ли се различен? Ако говорим за цвета на кожата ми, да. Но ако става въпрос за личност, не, аз съм този, който съм. В шарен свят живеем. И какво по-хубаво това да бъдеш себе си, такъв какъвто си. Затова трябва да срещаш толерантност и разбиране у хората, които не се страхуват от разнообразието. Трябва да се научим да сме толерантни не заради другите, а заради самите себе си. Журналистиката има отговорността да служи за урок по толерантност и приемане на различията. Различия, тях винаги ще ги има. Както преди време един овчар от Годеч ми каза, хората ще бъдат равни само когато се изравнят и пръстите на ръцете ни. Дано не се окаже прав.